Очаквайте на 13 юни от 12.30 по TV Plus предаването Код Спорт. В него ще видите ексклюзивно интервю с една от топ волейболистките ни, Жана Тодорова. Либерото на националния отбор на България говори за успехите на състава в Златната лига, за атмосферата в тима и за целите, които преследва. Докъде стигна сагата с акциите на футболен клуб Левски? Вижда ли се светлина в тунела? Какво е мнението на мажоритарния собственик на сините Наско Сираков? Специален гост, изпълнителният директор на Ботев Пловдив, Даниел Серехидо. Испанецът коментира нивото на българския футбол. Разкрива плановете на собственика на канарчетата, Антон Зингаревич, и споделя защо е приел офертата на руския милиардер. Начало на Евро 2020. Шампионатът на Стария континент започна с година закъснение. Имаше ли изненади на старта и кои са фаворитите? Код Спорт представя селекционера на Северна Македония, Игор Ангеловски. Специалистът говори за мястото, което ще преследва тима на Европейското първенство. За пъти от работнички Скопие до националния отбор и за водещите фигури в състава спечелил място сред елита на Стария континент. В рубриката «Звезден рожденник» ще ви срещнем с една дама, която диктуваше модата в света на тениса – Штефи Граф. Не пропускайте! На 13 юни от 12.30 по TV+, Код Спорт – едно различно предаване.